Росе Марков. Господ наистина още един път е българин. В Италия на пистата Мадона ди Кастилио, Албер Попов на първо място. И както каза в интервюто след победата, да го правим по-български, да продължаваме да ги мачкаме. Какво по-добре мачкане с един валяк. И екъде написал съм го директно. Мачкай, Алберт, правиш ни наистина горди. И другото, което каза е, че посвещава титлата си на Кая, дъщеря му. И затова съм записал още за Кая, което значи още победи. И нека да прави победи и вече и за жена си, за Деница. Така че мачкай. Мачкай, Гришо, мачкай, Алберт. Това е България. Това е България, с която се гордеме, а не с глупости. И екари, показвам плакета на партия на българските мъже. Като за него, естествено се отнася, винаги готов, за него се отнася да е винаги готов за победи. Както в личен, така и знаете какво е в личен план, какви неща му се случка. Значи успех и в личен, и в професионален, в ските. И още за Кая, още за Деница, за жена му.